47-то народно събрание започва работа в петък. Попитахме софиянци, информирани ли са за дългоочакваното събитие и какви пък са техните очаквания от поредните за тази година 240 депутати в третия за годината парламент. Алена Соколчева ги разпита. Очаквате ли нещо ново да се случи? Утре започва новия парламент. Ще да кажа новото правителство, но все още не се знае дали ще има такова. Надявам се. Ние, българите, винаги се хващаме като удавник за сламка, както и винаги нещо ново го подкрепяме, както се видя. Ама това е нормално ли, така да подкрепяме новото, което е малко и така не е сигурно какво? Да, аз не съм, но като цяло резултата, нали виждате? Българина се оказа май рисков играч. Да. Не знам. Какъв играч е? Май не сме никакви играчи. Добро утро, господине. Утре знаете ли какво ни очаква? Знаете ли какво събитие има утре? Утре? Народното събрание. Как сте запознат? Той така е възрастен човек, като питаш така с разум, с интелигентност. Айде сега, възрастен си. Айде сега. Чегом се го. Да, нали? Така е. Но се важно е душата. Ето, че съм тръгнал за хляб. А, за хляб. Така, по хляба, цената, какво ще кажете за нея? Не е ли малко висока вече? Отдавна. Добре, българин, защо не протестирате? Вдигат. Кога така? Ами, вижте сега. България произвежда. Така. Пшеница. Хубава, качествена. Но тя се изнася. Ние едеме фуражната пшеница. Добре, защо? Защото разрешават износ, нали? Свободна търговия, всичкото това. Защо при нас може, а за другите не може. Другите си взимат хубавото. Субсидиите и житето. Това стана България. И горе-долу колко пари така ще отделите? Сега идват новогодишни празници, предполагам, обичате да седнете на една хубава трапеза, да си седнете, да си хапнете, да си пинете. Ами, колкото толкова сега. Колкото има толкова? Колкото има толкова сега, как да кажа сега толкова, не знам. Аз не обичам по магазините да хода. Ама отивате за хляб, без хляб не може. Сега толкова рано съпругата си има други задължения, аз имам други. Очаквам поне това да... Живота на това народно събрание да бъде по-дълго, отколкото на предишните две. 3 месеца някъде на 6. Не знае. Имате ли така... Депутатите най-вече. Представяте ли си ни 4 годишен мандат? Аз вече съм забравила какво е да ни управляват 4 години от началото до края. Ами защо не? По принцип е възможно. Леви, десни. Бих си пожелал. Поред мен всички български граждани очакват. Бих си го пожелал за Коледа. Ако не 4, поне 2 години да изкара. То, значението е в тези 2 години какво ще се свърши. Очаквате ли, че стандарта на живот на българина ще е по-добър? Ами... Искахме промяната, ето ти е промяната. Промяната все още не бих казал, че е настъпила в тази така чувствителност, която би трябвало наистина да се усети от хората. Но все пак има надежда, поне аз лично се надявам, че след като бъде конструирано това народно събрание, ще започне да работи по-ефективно, отколкото предишните две, както казах, и че нещо осезаемо ще се случи, наистина. Очаквате ли, извън кръга на шегата, утре наистина е сериозен ден, първия работен ден на депутатите, очаквате ли така да се сформира в бъдещите дни някакво наистина правителство? Имате ли очаквания изобщо към новия кабинет? Ами с тия млади хора, трябва да им се доверие. Те не са млади толкова. Сега да не говорим. Млади, дайде до 30 години млад човек, ама нагоре все пак има опит. А и си показаха някой от тях, особено тези двамата. Кирил Петков няколко пъти така един път наруши Конституцията, после Изборния кодекс. Сега. Трети път не знам какво ще. Виж, аз съм инженер. Но имам логика. Човекът казва, ето ви паспорта днеска. Ето ви паспорт, подписвам, отказвам се. На кърнаците си е проблема. Кога ще го разгледат, що ще го разгледат. Много не съм съгласна. Актори говоря. Не. Господине, вие, като отидете да се, примерно, отидете се развеждат с ваша съпруга, вие подавате документи. Това, че сте подали документи направо, прави ли ви разведен? Друг случай. Друг случай. Моля, друг случай. Прави ли ви разведен? Не, това е... Още сте женен. Там трябва да... Друг случай. Казва се друг. Добро утро. Знаете ли, Алфа, утре е старта на Народното събрание. Какво очаквате от новите 240 депутати? Пълен провал на държавата.
дали определяте политическата ситуация? Ще видите. Защо така сте склонен да вярвате, че ще бъде проблем? Ту... Не са къде. Тези новите Кирил и Асен? Да, те са най-вероятно децата на бившите комунисти. Щом след като назначават бившите, настоящите от служебното правителство, пълен провал.